Добър вечер, уважаеми зрители. На 29 май вие сте с новините на телевизия Видин. Аз съм Красимира Кръстева. В началото нека видим по-важните събития накратко от изминалия ден. Над 150 противоградови ракети са били изстреляни вчера в Видинско. Полигонът в Грамада и ракетните площадки са в непрекъсната готовност за реакция. Читалище Цвят бе домакин на второто издание на салона на народното творчество «Шарено котле». Навършват се 95 години от създаването на туристическо дружество Бонония в Видин. Над 150 противоградови ракети са били изстреляни вчера от 12 ракетни площадки на територията на Видинска област. В продължение на часове екипи на дирекцията са наблюдавали, замервали и обработвали облачните клетки, бе категорична за телевизия Видин Румяна Тошева, директор на регионалната дирекция «Борба с градушките». През следващите дни също ще има условия за купесто дъждовна облачност и развитие на градушки. Падналата градушка вчера е била очакван процес, чието наблюдение от командният пункт в Грамада е започнало от 14.30 часа след обед. Градоопасните клетки са се развили на площ от над 1 милион декара, като началото е било над селата Толовица и Подгоре. Опасните атмосферни процеси продължават до 20 часа и 15 минути вечерта. Това е и времето, през което градоносните клетки са били обработвани. Тоест 5 часа екипа ги наблюдава и обработва. Обработени са общо 7 градоопасни клетки на територията на областта, които започват развитието си от селата някъде над Толовица и Подгоре. Целият процес се изнася, минава през цялата област и се изнася при Видин, Антимово, Кутово, на Златния рог. Тогава се развиват и допълнителни клетки, които отиват в Румъния. Това е един клъстерен процес. В една огромна облачна маса се развиват непрекъснато нови клетки. Екипа ги наблюдава, замерва и обработва. В рамките на 5 часа 12 от ракетните площадки на територията на Видинска област са изстреляли 158 противоградови ракети, чиято цел е била да покрият площ от над 1 милион декара. Само за сравнение, противоградовата защита във Видинска област обхваща около 2 милиона декара, които се защитават от общо 25 ракетни площадки. В интерес на истината има някои моменти, в които, когато процесът се изнася вече към Видин и Жеглица и поради огромните размери на клетката, на клетките по-скоро, района, областта, която трябва да се обработва е над Румъния, а пък валежната част е над нас, което ни пречи да обработваме клетката, защото не можем да стреляме срещу границата в румънска територия. Но това е за сравнително малък период от време. Когато излиза извън обхвата на нашите ракетни площадки, навлиза в областта на Златния рог, а ние там нямаме площадка, за съжаление, тъй като е изчислено преди години, че не е ефективна. Ще има един много малък обхват, в който може да работи, поради наличието на граници навсякъде около нея. В момента се прави обследване, което ще покаже какви са поразените площи и колко са повредените стопански насаждения. Съобщения за паднала градушка са постъпили от Грамада, Бела Рада и от Видин. Това, което видях в града, аз не виждам поражения. Тоест градушката е била сравнително нарядко, с много дъжд, което говори за обработка на клетката. Добра обработка на клетката. Този интензивен процес на обработка на градоопасните клетки, развиващи се тук, е допринесъл в значителна степен, убедена съм в това, както за ограничаване на площите на градобитието, така и до намаляване на процента на щетите върху културите, които са паднали долу. В борбата с градоносните облаци се включва и ракетната площадка в Грамада, която изстрелва 28 от общо 158 градобитни ракети. За съжаление, градоопасни процеси се очакват и през следващите два дни. Очакваме и днес, и утре, мисля, че и в петък, развитие на градоопасни процеси, мощна купесто дъждовна облачност, така че ние
сме непрекъснато в готовност. Вчера също сме очаквали, въпреки че обективно прогнозата не беше за такъв. Говоря прогнозата по медиите. Не беше за такъв мощен процес, но ние си го очаквахме, така че за нас не е изненада. Този процес, който над нас е обработван непрекъснато от самото си зараждане, се изнесе от нашата територия в Румъния, където придоби изключително мощно развитие и по мои странични сведения, там градобитието е унищожително. Румяна Тошева е категорична, че разполагат с достатъчно количество противоградови ракети. В дирекцията имат готовност да заредят допълнително ракетните площадки, ако това се налага. Опасност от развитие на градоносни облаци има всяка година в периода от края на май до края на септември. По време на вчерашната буря градушка е паднала на три пъти, съобщават от хидрометеорологичната обсерватория във Видин. Първите градобитни облаци са се образували между 4:30 и 5 след обяд. Въпреки обилното количество дъжд, което падна във Видин, оказва се, че на много места в областта валежи не е имало. По време на вчерашната буря след обед, силна градушка удари някои от населените места в Видинско. Ледените късове са нанесли поражения върху част от селскостопанската продукция в някои от селата на Златорожието, но в други населени места дори не е валяло. Градушка е паднала и в село Водна, община Грамада, но местните хора не отчитат никакви поражения в градините си. Градушката не беше силна, малки беха парченцата, но продължително 20 минути валя силен едър дъжд, заедно с малки, може би, колко грах зрънца. Не е направило никакви пакости. При нас специално. Доста време валя. Улицата е от тук, от вратницата до другия вратник, целият тротуар беше залет с вода. Обилен дъжд, не съм виждала до сега толкова много дъжд. Много. Вадите ми с пипера пълни с вода, лозето пълно с вода, всичко плува във вода. Ето тук беше е така вода. Много нещо. Града беше рехев такъв, не беше, нали, да си пада много градушка. Примесено вода и дъжд и градушчица, по-малко, не беше толкова страшно. Все пак от стрелбата е мало някакъв ефект. Но тук Сърбия близко не могат да стрелят на време, Румъния близко не могат да стрелят. Заради вчерашната градушка хората от региона нямат притеснения, но Венка Цветанова никога няма да забрави датата 9 август 1970 година. Страшна градушка беше, страшна. На 9 август, когато вече почва да зрее гроздето, всичко, аз учителка бях в Грамада и като си дойдох тук, всичко беше затрупано с листа и плодове. Лозето унищожено на 100%, градина, всичко. По улиците от края на селото до тук беше покрито цялото с листа от лози, от асни, от дървета, всичко беше ад и ужас. В Дунавци и в Градец също няма поражения върху селскостопанската продукция на хората. Това е лозето. Лозецето, ама те така да видим какво ще изгледа. Но като бият градушка, няма кой така да ти помогне. Да. Имаше така много градоносни облаци, имаше голема опасност да удари толкова много силна градушка. Но благодарение на ракетната площадка, която имаме тук в съседното село Пакудър, това не се случи. И най-вече благодарение на тримата ракетчици, които се работят в тази ракетна площадка, просто нямаше никаква градушка. За секунда имаше много сигни така зърна, но въпросът е, че нямаше. И това не за първи път искам да кажа, че тази ракетна площадка ни спасява. Илия Томов допълва, че заради адекватната реакция на служителите от ракетната площадка, в Градец земеделските култури и личната продукция на хората са останали непокътнати. Опасност от развитие на градоносни облаци има всяка година в периода от края на май до края на септември. Видинското основно училище Отец Паисий днес отбеляза своя патронен празник. Той бе съпроводен с разнообразни инициативи. Поднасяне на цветя пред паметната плоча на бележития български духовник и будител, състезание за учениците, изложби и редица други прояви. Вижте!
Патронният празник на училището е започнал с издигане на националния трибагърник под звуците на химна на Република България и поднасяне на цветя на паметната плоча на Паисий Хилендарски. Днес бяхме предвидили следните инициативи. Първо, ние имаме едно знаме, което е реликва и което понякога на 1 ноември нали, го изваждаме, но то е от тогава, от създаването на училището, 1896 година. Тази година навършваме 123 години училището. Имаме копия на това знаме, извезено на ръка и днес започнахме с това, с химна на Република България, посрещане на училищното знаме и след това рецитал, стихове и песни, посветени на патронния празник. Макар, че в основно училище от ЕСПИ се обучават все по-малко деца, поради демографския срив имаме много талантливи деца наистина и те днеска го проявиха това нещо, своите таланти. Имаше пускане на балони в три цвята, нали, символ на знамето на България и поднасяне със слово на цветя пред паметната плоча на Паисий, която се намира в предната част на двора. И там нали, има надпис от История свободно-българска с неговите думи «Българино знай своя род и език», който е един постоянен призив пред учениците. Част от проявите бе и състезание по безопасност на движението, където възпитаниците на училището показаха своите умения за майсторско управление на велосипед и познанията си върху закона за движение по пътищата. Победителите бяха наградени от директорката Лиана Иванова. Представихте се много добре, но знаете, че в състезанието винаги има победители и победени. А победителите днес в нашето състезание на първо място е Вероника Радославова от 6-ти клас. На второ място се нареди Денислав Асенов от 5-ти клас, а третото място зае Илиан Василев от 3-ти клас. Всички те получиха награди за доброто си представяне. В навечерието на патронния празник на училището Отец Паисий е бил проведен и ден на отворените врати. Представена е била дейността на клубовете по интереси на учениците в извънкласни форми по проект на Министерството на образованието и науката. Сред останалите инициативи е била презентация на тема «Забавна математика», концерт на вокална група «Весели звънчета», изложба на тематични табла и други. Четвъртокласниците от групата за целодневно обучение на Видинското основно училище Любен Каравелов завършиха учебната година с тържество. То бе под формата на телевизионно предаване, в което рубриките отразяваха най-интересните моменти от часовете и извънкласните занимания. Тържеството на учениците от целодневната форма на обучение премина под мотото «Ваканция – ура!». Ето основните моменти от неговия сценарий. Днес провеждаме тържество по повод завършването на група CDO в начален етап. Те са четвърти клас, втора група CDO към училище Любен Каравелов, град Видин. Аз съм техен ръководител и се казвам Албена Захариева. С тях съм от втория срок на първи клас. И решихме да проведем малко по-голямо тържество, с което децата да поздравят родителите, колегите за завършването си. Самото тържество представляваше телевизионно предаване. Телевизионно предаване с различни рубрики. Интересно е. Има и модно ревю, има музикална кутия, реклами. Ще завършиш с шоуто на Влади. Както всяко телевизионно предаване, и детското тържество започна с обявяване на програмата и новините от водещите. Тази вечер емисията ни започва с новина номер едно от страната. Всички ученици с нетърпение очакват лятото и лятната ваканция. Тя ще настъпи след броени минути и вие първи ще видите това дългоочаквано събитие директно от нашето студио. Добър вечер от мен, уважаеми зрители. Аз съм Лива. Новина номер 2 казва, че децата са цветята на земята. Те растат и учат здрави, бодри и щастливи. Българските деца са умни и способни наред с ученото се справят и с бизнес, метеорология, журналистика и така нататък. Само след няколко минути вие сами ще се уверите в това. Започва нашето директно предаване «Ура! Ваканция!» от студио на основно училище Любен Каравелов. Програмата съдържа актуални новини, криминална хроника, директно включване от клуб родител, прически на места, минути за реклама, кулинарни изкушения, музикална пауза,
пауза, ревюсъктуални летни предложения, спорт и прогноза за времето през лятната ваканция. Програмата ни ще завърши за шоуто на Влади. Очаквайте интересни гости и забавни изненади. Тържеството продължи с презентация на най-ярките и запомнящи се моменти от училищния живот през изминалата учебна година. След това зрителите и гостите на своеобразното телевизионно шоу бяха поздравени с песен за приятелството. За приятелството трябва да се борим всеки ден, то е свято като хляба. Второ издание на Салона на народното творчество «Шарено котле» организира Видинското читалище «Цвят». На него бе представена своеобразната годишна продукция на школата по народно пеене. Гости на проявата пък бяха децата от школата по пиано към местната културна институция. Каква бе атмосферата, вижте в следващите минути. По време на второто издание на Салона на народното творчество на читалище «Цвят» «Шарено котле», публиката се срещна с необозримото ни народно творчество, което омагьосва със своята неповторима музика. Уникално слово, багри и шарки, сътворени от ръката на българката. В днешното «Шарено котле» ще се спре по-основно и на една приказка и на празника Гергьов ден. Празник, с който започва месец май. Най-хубавият и значим празник след Великден и както се пее в една народна песен, хубав ден, Великден, още по-хубав Гергьов ден. В салона на народното творчество бе събрана пъстра китка. Музика, песни, обичаи, обърдност, приказки, гатанки, пословици и поговорки. И понеже творческата учебна година на читалището е към края си, във второто издание на «Шарено котле» децата от школата по народно пеене с преподавател Лора Асенова представиха своята своеобразна годишна продукция. В салона на народното творчество бяха намерили място и популярния фолклорен герой Хитър Петър с неговите хитрини и гатанки. Ако са по-малко, нямай да ги погледна. Хайде, бе, не вярвам, от пари никой не се отказва. Твоя си работа. Ха, да го видим какво ще направи с тия 7 жълтици, дето му пуснах в турбата. Да верим, нямай да ги погледна. Героите изпитаха и хитростта на публиката. Бяха написани поговорки, но не бяха завършени. С помощта на присъстващите те трябваше успешно да се довършат. Така заедно бъркотията бе оправена. Ролята на водещи на второто издание на Салона на народното творчество успешно влязоха Глори и Даная от Видинския литературен клуб Иван Деспотов. Велики е моят зърбена, защо си толкова хубава, хубава, още гиздава? От Бога ли си паднало, градина ли си никнало, на круша ли си цъпнало? Лудале, лудале, младо, нисам от Бога паднало, нисам градина никнало, не съм на път найдена и мен ме майка родила. На добър ден ме кръстила, на Велик ден ме родила, на Гергьов ден ме кръстила. Чие това момиче, чие?
По време на салона публиката се наслади и на изпълненията на талантливите деца от школата по пиано с преподавател Ирен Нейова. На днешния ден се навършват 95 години от учредяването на Виденското туристическо дружество Бонония. На 29 май 1924 година организацията е вписана в съдебния регистър, а документите от основаването и се пазят и до днес в Държавен архив Видин. Туристическото дружество Бонония е регистрирано преди малко по-малко от век по закона за юридическите лица. За целите заложени в устава на организацията и за документите, свързани с дейността и през годините, разказва началникът на отдел Държавен архив Видин Светлана Кръстева. Записани са и целите на дружеството. Те са първо да насажда между членовете и обществото, планинарството и туризма. Втората цел е да разширява познанията за планината. Третата цел е да покровителства и поддържа природните хубости и исторически забележителности в своя район. Записани са и средствата, чрез които ще се реализират тези цели на дружеството, а именно чрез уреждане на излети, срещи, забави, сказки, издаване на пътеводители, построяване на хижи и устройване на изложби. Управителни органи на дружеството са регистрирани като настоятелство и управителен съвет, а също и тричленна проверителна комисия. Във Видинския архив се пази и въпросният туристически пътеводител, издаден през 1927 година. Той е придружен с карти, както на града, така и карта на Видинската област, заедно с информация за километрите между населените места, информация за просветата, за икономиката, за историята, за наличните дружества, които са били в нашия град. И се казва в пътеводителя, че той се издава, за да може от една страна да се услужи на всеки любител, който да може да се запознае накратко с миналото и сегашното положение на Видин, а от друга страна да може да се запази някоя снимка от миналия живот на града или пък снимки и старини, които времето е пощадило. Едни от най-дейните членове на туристическото дружество по онова време са археологът Васил Атанасов и кметът на Видин доктор Бърни Бончев. Неговата членска карта се пази и до днес в архива. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. Над 150 противоградови ракети са били изстреляни вчера в Видинско. Полигонът в Грамада и ракетните площадки са в непрекъсната готовност за реакция. Читалище Цвят бе домакин на второто издание на салона на народното творчество «Шарено котле». Навършват се 95 години от създаването на туристическо дружество Бонония в Видин. Така видяхме новините в сряда 29 май. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Хубава вечер! През нощта облачността над по-голямата част от страната ще е значителна.
утре отново ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На много места ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени с гръмотевици и временно усилване на вятъра. Ще има условия за градушки. Максимални температури между 25 и 30 градуса.